И когато разберем, че една от основните теми във филма е екологията на желанията, финалът си идва на мястото. Джинът, който през цялото това време не е бил нищо повече от инструмент, от функция в ръцете на другите и самият е използвал другите, най-накрая среща Алетея. Алетея от една страна иска да бъде на мястото на Зефира, която Джина толкова много обича, а от друга сякаш иска да поправи тази история. Любовта на Джина, която служи на Зефира и дава толкова много без да получава нищо в замяна, без да намира дори най-малък отклик, точно този вид чувства иска Алетея. Тя търси подобна безкорисност, която да бъде посрещана с благодарност. И в този момент джинът престава да бъде само средство. Ключовият образ на финалната част е новата интерпретация на джина на образа на Соломон. Какво се случва? В решаващ момент на връзката му с Алетея, джинът преодолява шума на големия град чрез музиката, а тя е вълшебна в този филм. И което е още по-интересно, той възпроизвежда движението, което Соломон прави с ръката си, за да възстанови скъсаната струна. Джинът се връща към момента, заради който е изпратен на заточение. Но тогава той е гледал Соломон и всъщност не е видял какво се случва.